Здравейте! Както сте разбрали, имунологията е един от най-трудните и объркващи предмети, с които се сблъсквате пред вашето следване. При първи допир с нея изглежда сякаш някакви клетки и абревиатури правят някакви неща и е прекалено объркващо, за да направиш връзката помежду им. В следващите видеолекции, стъпка по стъпка, ще ви запозная с основните концепции и принципи, които да ви помогнат да разберете тази трудна материя. В това видео ще направим обобщен преглед на имунната система. Имунната система е съвкупност от множество биологични структури и процеси в организма, предпазващи го от болести. За разлика от другите системи, имунната система не се намира в една единствена локация, а е пръсната из цялото тяло. Имунната система пряга серия от вътрешни защитни механизми, които защитават клетките на тялото от патогени. Патоген е всеки агент, жив или нежив, който може да причини вреда на клетките на тялото. Патогени могат да бъдат бактерии, вируси, паразити и приони. Те могат да навлязат в организма чрез въздуха, храната, раните и прочее. За да е ефективна имунната система, тя трябва да разграничава собствените си клетки от чуждите агенти, които могат да й причинят вреда. Разпознаването е възможно благодарение на специфични макромолекули, които се намират върху мембраните на клетките на тялото. Имунната система може да използва тези уникални молекули, за да разпознае собствените си клетки. Патогени, като бактериите, имат свои собствени макромолекули върху мембраните. Тези чужди за организма макромолекули стимулират имунната система да унищожи патогените. Всяко вещество, което предизвиква имунен отговор, се нарича антиген. В тялото има специални органи, като тимуса, лимфните възли, костния мозък и талака, където се продуцират специфични имунни клетки, които, чрез сложни взаимодействия помежду си, работят, за да се справят с патогените. Имунната система и нейните защитни механизми могат да се разделят условно на два вида – неспецифичен вроден имунитет и специфичен придобит имунитет. Вроденият имунитет се проявява чрез бариерни механизми, клетъчни фактори, комплементната система и възпалението. Той е неспецифичен, защото е насочен общо срещу патогените, а не срещу конкретен патоген. Нашата кожа е част от бариерните механизми, като тя представлява механично препятствие за патогените и не позволява навлизането им в тялото. Мукуса, който покрива повърхностите на респираторния тракт, предотвратява преминаването на патогените с въздуха, който дишаме. Бактериите, които представляват нормалната микрофлора на организма, като стафилококи, стрептококи и други, имат защитна функция. Тя се проявява чрез бактерицидните по отношение на някои микроорганизми субстанции. Солната киселина, която се секретира в стомаха, има стерилизиращ ефект спрямо микроорганизмите, които навлизат в тялото чрез храната. Слюнката и сълзите отделят ензима лизозим, който предизвиква лизис на бактериите. Фактори, като висока температура, хранене, генетични предразположености, възраст, хормонален дисбаланс и прочее, могат също да повлияят на възприемчивостта на организма към даден патоген. Клетъчните фактори и механизми имат особено значение в борбата на организма срещу патогените. Към тях се отнасят фагоцитите, НК клетките и процесът фагоцитоза. Фагоцитозата е процес на поглъщане на микроорганизми и убиването им чрез специални килинг механизми. Тя се осъществява от моноцитите, които в тъканите се наричат макрофаги, неутрофилите, които са най-активните фагоцити, еозинофилите и базофилите. НК клетките се отличават със способността си за спонтанна цитотоксичност спрямо голям брой туморни клетки. Комплементната система е мултикомпонентна биохимична система, която се състои от плазмени протеини, които взаимодействайки си един с друг, формират бърз и агресивен отговор. Ще я разгледаме подробно в бъдещи видеолекции. Възпалението е защитен механизъм на организма да отстрани вредни стимули, като патогени, и да започне процеса на лекуване и възстановяване на тъканта. Трябва да знаем, че инфекцията не е равна на възпаление
Инфекцията се причинява от екзогенни патогени, тъй като възпалението е отговорът на организма на тези патогени. Придобитият имунитет е съвкупност от механизми, които имат за цел защитата на организма от агенти, които носят чужда генетична информация. Той бива клетъчно-медииран имунитет и хуморален имунитет. Клетъчно-медиираният имунен отговор включва специални защитни клетки, наречени Т-лимфоцити. Има няколко типа Т-лимфоцити. Това са Т-хелперни клетки, Т-цитотоксични клетки и Т-супресорни клетки. Тези клетки имат специален протеин върху техните мембрани, който може да разпознае чужди антигени и да убие патогените. Хуморалният имунитет включва Б-лимфоцити. Те биват плазма и паметни клетки. Тези клетки са отговорни за продукцията на специални защитни молекули, наречени антитела. Антителата могат да циркулират в кръвта, свързват се с специфични антигени и предизвикват имунен отговор. Ще разгледаме много по-подробно нещата засегнати тук в следващите видеолекции. Благодаря, че гледахте това видео. Ако ви е помогнало, го харесайте и се абонирайте за още медицински видеолекции. А ако желаете да подкрепите канала ми, ще намерите линк в описанието за страницата ми в Patreon. Довиждане и до следващия път, когато съм ви нужен.